И здравейте, аз съм Фиксович и днеска пак ще снимаме на... Ям се знам. Снимаме на Skywars. Дам. Тромът ми е... Чадвин това не. Това не ми е любимия. Това ма е ония с гъбите. Да, той. И днеска... Значи мисля да направя поричка на Skywars. Много ми харесва. Да. Малко късно е, затова може да говоря малко по-тихо. Дама с перлите има късмет. С армора не. Добре, меч. Добре, имаме 16 перли точно. Так, имаме горе. Давай. О, добре, мислиш, че няма да оцеля. Често бе. Ой, май. Няма нищо. Нищо полезно. Да сяде. От Regeneration къде искам. Нещо тук. О, добре. Това искам. Хайди дей. Така. Някой ме напада. Някой дървен меч ме напада и сега ще пръсна каската на тебе. Уби го. Няма се притеснявайте. Живи здрави сме. Няма какво. Няма помощ. Бе, това пълен с обувки, бе. Много желязо крадял. Пълен с железни обувки. О, диамантен меч. Това беше. Дай те стреля. Ако някой циганин пас пълен с такива бутушки и желязни. Озове някак си при мен. Рип. Чайте сега ходим ги търсим тези кучета. Ние сме двама. Сега ще отрепа пити. Това беше, това ти е живота. Това е. Това просто няма как да оживееш след атаката. Не, сега. Остана. Няма как да оживееш след атаката. Сега, ще карам да стрелим. Сега, ела тук, ако бягаш. Стигни ми. Ела тук. Отредка. Гледа нагоре пича. Няма горе пич. Няма. Що ма много бахна, бе? Аре умри, бе, сладур. Айди, бихме. Да, до следващата игра. И добре дошли във втори рунд на Skywars. Опа. Така. Ако видя, че почва да лодва и такъв малко, ще си вземам китове, защото тук честовете са много скъдни. Аз имам си много токени 280, а най-скъпа е кит е 20. Ще се да. Опа, добре. Оборудвани сме вече за PvP. Holy fuck. О, има два честа. Как би я забрал? О, гащи. Спам гащи. Аз искам толкова да си намеря някакво приятелче. Не е там. То е най-близо как гледам. Взех го без тимона. Не е интересно. Деца така. Кой види млатим? Безпощадно. Не сме много хора. Сега. Тук много деликатно трябва да постъпим. Така. Опа. Ако мама отстрелва.
Конус, дали мога бутни? За малко! Куче! Не, не! Не! Целиш ли? Целиш ли? То трябва. Бля, няма ли някой ми да близо? Чакай, дай го бутна. Оцели го, оцели го! От тук, бе. Жена. Фак! Ес, падна! Иба толкова сме. Не е паднал! Свиня, луна, нещастна, гадна, ес. Бихме. Та не беше много гледната, та минаваме към трети. Междувременно, докато... Докато... Гледам... Какво видях? Това много яко. Та да продължаваме към клипа. Така, почваме. Това е най-гадното място на този мап. Трети рунд, получим. Шпи го това стъкло, бе. Фак. Това е най-гадното място. Това е на средата, около нас са всички. Всички са около нас. И те веднага могат да вземат перла и да дойдат, обаче ние хубаво, че сме така. И ако вземем билдинг блокове, може да се вмъкнем да вземем атеми и да ги избием всички. Може и това да стане, може и те от нас да престича. Секунда съм. Опа, спраз да се скочи тук, ако видите. Чинячко да правя. Да. Така. Так, билдинг блокове бързо. Махам. Бързо някаква регенерейшн, нещо не трябва бързо. Това става. Много бързо. Някой дойде. Явно. Яво пече. Къде го нокбакнах? Айде, убиха ме. Оживях някак си. Не, помощ, не, моля те, не ме убивай, моля те, не дай, ако съм ти направо, моля те, душички. Яо тук. Аре, надъхам. Много фърка такъв, после му викам яла, той не ще. Цели. Ще дойдеш него. Ще дойдеш. Так скаже играта. Яо. Уж му убил, бе. Цели го. Пак го цели. Майка ти стара. Лошо. Да. Тая игра беше малко гадна. Няма как, не успяхме да направим до 3. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте лайк. И ако ви е харесало, следователно дайте лайк. Абонирайте се и до другия път.